Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегорачи. Хайде, Вахим, пускай кафенцето и дай да видим какво може да измътят делегациите на Русия и Украина днес в Истанбул. Знаеш, те там днес водят преговори за примирие, на която среща до последно не се знаеше дали самият Путин ще присъства. Но вчера стана ясно, че няма да е там. Макар че много световни лидери отправиха лично призив към Путин той да присъства на срещата. Такива като президентите на Бразилия, Америка, главният секретар на ООН Гутереш и други. Но Путин каза: тут миляй, кай на цайте, нямам време да ходя до там. Следователно и американският президент Тръмп няма да пристигне. Той по-рано беше казал, че ако Путин е там, и той може да присъства на тази среща. Руският външен министър Лавров също няма да участва в тези преговори. Вместо да присъства сам или да прати Лавров, Путин реши да прати Владимир Медински. И така по този начин разочарова надеждите, че ще има преговори от най-високо ниво. А кой е този Владимир Медински? Дай да ти кажа набързо. Той е бившият културен министър на Русия и се смята за дипломат без никаква тежест. 54 годишен, оспорван и критикуван както от световните учени и историци, така и от руските, че целенасочено изкривява и изопачава историческите факти. Хората много му нямат доверие. На преговорите пред 3 години, през 2022 година, пак в Истанбул, той беше начало на тогавашната делегация, която тогава също завърши без никакъв ефект. Тогава иначе почти се беше постигнало споразумение, но тогавашният премиер на Англия развали работа. А другите в днешната делегация са Галузин, Фомин и Костюков. Все заместник министри в разни отделения като Външното министерство и разузнаването. Казано по друг начин, все безгласни дипломати от световна класа, да речем. Та преговорите днес трябваше да започнат от 10 сутринта в Истанбул, но бяха отложени за следобеда. Както и да е, тук важното е, че Русия с тази делегация остава много далеч под исканията на Украина и на Тръмп тези преговори да се проведат на най-високо ниво. На ниво президенти или най-малкото на външни министри. Но жалко, че това не се случва. Онзи ден Зеленски беше казал: това е войната на Путин и очаквам той лично да пристигне в Истанбул. Но след като видя кои пристигат, той смекчи исканията си и каза, че са готови на преговори от всякакъв формат. Дори това и да са заместник министри. Та какъв ще е резултатът от тези преговори, ще поживеем и ще видим. Но като гледам сериозността на хората, които са пратени от Путин, пак нищо няма да се постигне. Шефът на ООН Гутереш каза: продължаването на войната в Украина хвърля в опасност мира по целия свят. И е прав човека. Всички държави по света се въоръжават като луди. Всички държави по света се въоръжават като луди. И най-вече са готови да воюват кой с когото падне. А като гледам какви лидери управляват държавите по света, рискът да пламне искрата из целият свят ми се вижда съвсем реална. Дано гурбетчета се бърка. Дано днешните преговори в Истанбул да завършат с някакъв резултат и нека вече настъпи мир и света. Амин. Кажете и вие амин, останете си със здраве и до нови срещи.